Целта на работа е лингвистичен анализ на избрана лексика в областта на ресторантьорство в туризма на полски и български език. Обектът на изследване е група, която включва термини в областта на гастрономия, вида и формите на храна, както и имена на ресторатонски услуги, например топла кухня, предястия, континентална закуска, лоби бар, късна закуска. Избраните думи ще бъдат анализирани от гледна точка на техния произход и от гледна точка на тяхна структура. Постоянно развиваща се туристическа инфраструктура води до разширяване на методите за предоставяне на реставрационни услуги, като и до поява на нова номенклатура в тази област. Примерно, това могат да бъдат иновационни имена като Ultra All Inclusive, удължена версия от All Inclusive престоя. Отделните страни, поради обичайните и културни условия, подобни термини често функционират за различни дейности. Например, полска дума самообслуга се отнася до независимост по отношение на пазаруване или зареждане на автомобил, по-скоро не е името на форма на хранене, се отяща се в самостоятелно приготвяне на ястия, като в бугарски самообслужване. Тези разлики понякога водят до хаос в лексика, както и до липсва на ясността при четенето на информация, свързана с номенклатура в областта на гастрономия и реставранция. Допълнителен проблем е близостта на двата езика, който въпреки, че принадлежат към едно езиково семейство, се характеризира с различна, често объркваща лексика. Терминът ресторант и на двата езика, полски е ресторация, идва от френски език. На полски език дума е женски, а на български мъжки род. Обхватът на услугите, свързани с управлението на ресторант, на бугарски език се нарича ресторантьорство, чили на полски рестаураторство. На полски също така се нарича но има второ значение. Освен услугите за катеринг, рестаураторство означава опазване на паметници и произведения на изкуство. Значи това е еквивалент на българска дума възстановяване или ремонт. Ресторанторство в туризма, това са също имена на места, където може да се извършва консумпция на храни и напитки. Едно от тези места е бар на плажа, на полски бар на плажи. Горе посочена дума се състои от три думи. Английски термин бар, френски плаж и предлог на. Както беше преди, плажът е мъжки род, а полска дума плажа е женски род. Друг вид на бар в туризма е бар басейн. Думата басейн също има френски корени от френски басейн. В полски език този понятие се казва бар басенове. Консумцията може да се осъществи и в така наречени снак бар, на полски снак бар. Името идва от английски език, където снак означава закуска. Тази дума има много синоними. Например, в полски език това е бар с преконсками, бар с шибкей обслуги или фастфуд. На български това е бързо хранене, бърза закуска и също английска дума фастфуд. В хотел или друго съоръжение за настаняване ще намериме лоби бар. На полски също лоби бар. Лоби барът е място, разположено на рецепция за хотела. Думата лоби идва от английски език, но има латински корени лаубя. Барът на хотела също е близко име до лоби бар, синоним бар салон. На полски език има само дума бар хотелови, няма име подходящо за бар салон. В туризма катеринг услугите се предлагат в кафенета и кафесладкарници, където се сервират предимно топли напитки. Полски еквивалент кавярня. В туризма се разграничават няколко форми на храна,
които се въвеждат в полски и бугарски език, главно от английски. Често процедурата за тяхно адаптиране е абревиация, т.е. използването на съкръщения. Пълен пенсион е на полски език пълно въживение, включва закуска, обяд и вечеря. Само първата дума на този термин е съвместима и на двата езика. Интересен е факт, че на български език сама дума пансион има второ значение. Означава не само вид на катеринг, но и къща за гости, от френски език пансион. Тази форма на катеринг в туристическите оферти е съкратена като FB, която идва от английски full board. Полупансион на полски е непълно въживение. Това означава, че ежедневно хранене включва само закуска и вечеря. Тази форма на храна се нарича още частичен пансион, т.е. на полски частичове въживение. В туристическите оферти се използва съкращение NB, което е съкращение на думите от английски half board. Самообслужването на полски се нарича въживение властне. Както беше споменено по-горе, има в полски език и собствената дума за съответна дума до самообслужване, т.е. самообслуга, но означава система за продажба, състояща се в прехвърляне на някои дейности, свързани с избора и транспортирането на избрани продукт на клиента. Не е свързана с туристически тип на хранене. Съкращението на този тип катеринг е SC, което е съкращение от self-catering. Опция за хранене, когато всичко е включено в цена, е all-inclusive. Съкратено на AI. На полски и бугарски език тази английска заемка е по-често срещано име, отколкото родния му еквивалент. Още по-ексклюзивната версия е ultra all-inclusive и super all-inclusive, които се различават от обичайно от all-inclusive предложение по възможност за получаване на топли ястия през нощта или възможност за консумпция на алкохол от цял свят, не само от местните алкохоли. Последната опция за вид на хранене в туризма е съкратена като B&B, Bed and Breakfast. На полски този понятие се нарича хотел за сняданием или покой за сняданием. На български това легло и закуска, хотел закуска, нощувка закуска, спане и закуска. Ако се отнася до видове сервирани ястия, те също до голяма степен идват от английски език. Основната версия на закуска, предлагана във всеки ресторант на хотела, е континентална закуска, на полски снедание континентално. Обикновено се състои от препечен хляб, сладко кафе или чай и сок. Съкратена е като CBF, Continental Breakfast. Друг вариант е английска закуска, на полски ангелське снедание, състояща се предимно от пържени яйца, боб, гъби, малки колбаси и домати на скара. Името идва от английски думи English breakfast. В ресторантите на хотели можете да срещнете и американска закуска, на полски американски снедание, състоящ се от две яйца, бекон, малки колбаси, палачинка и кленов сос. Английска и американска закуска съкратени са като ABF, English or American breakfast. Популярна форма на закуска е шведска маса, на полски шведски стул. Името идва от шведската традиция на сервиране на ястия, която се нарича smörgåsbord и е комбинация от думите маса и сандвич. Терминът шведска маса се използва паралелно с име бюфет. Думата бюфет идва от френски език. В предложенията за храна можем да го намерим под името BBF, чили Buffet Breakfast. Късната закуска, която обикновено се яде между 10 и 11.30 часа, е brunch. Името произлиза от комбинация на английски думи breakfast и lunch. Те са маркирани с съкращението BRD, brunch dinner. На полски се използва
под термина późne śniadanie. Между 11 и 13 се яде ланч. На полски това е доста популярно име, но на булгарски дума обяд, мисля, че се използва по-често. Вечерята на полски е колация. На полски и на булгарски думите са от женски род и са породен происход. Те са в туризма, означават с английско съкращение ДНР, динер. За вечеря се сервира основно ястие, което на полски се нарича дание гувне. Основното ястие може да бъде предшествано от предястия на полски приставки или от супи, чили зупи. Горните думи са зместен славянски происход. По принцип в ресторанта се яде топла кухня, на полски чепле пошилки. Те могат да се появят в менюто, т.е. на полски вятлоспис или карта дань. В булгарските ресторанти може да намерите обедно меню, което е доста рядко в Полша. Появява се като име, но има съвсем различна функция. Полското обедно меню включва набор от всички ястия, което може да се яде като обяд, докато на бугарски език това са няколко ястия, които се продават с по-ниска цена само по време на обяд. Често също тези часове не се продават. Често също през тези часове не се продават други ястия, освен тези от обедно меню. В полските ресторанти можете също да закупите обяд с по-ниска цена, но тази услуга се нарича само happy hour или lunch menu. Обобщавайки, можем да забележим, че по-старата лексика, която се среща в областта на реставрация в туризма, на полски и бугарски език има идва от френски език. Може би това е свързано с факта, че думите туризм и ресторант идват от френски. Франция също е една от първите страни, в която английска младеж е ходила да продължи образованието през 17 век. По-новите лексеми идват от английски, която е движещият език за туризма през 21 век. Англицизмите обикновено получават местните еквиваленти, например English breakfast, английска закуска или ангелски шнядане, но понякога те стават лингвистична калка като fast food или all inclusive. Мерси!